Сега ми чакай. Айде, пускаме топчето, има ли? Има, което Тук понякога вечер си откарваме до 1-2 часа, си играем на джайкички и даже сме станали много професионалисти в този спорт. Много хубаво за разтоварък човек, като нов се чувстваш после. Тук си е съвсем нормално работно място. Стая диванче, тук е задължително да може човек да си отпочива, да седне, да си размишлява по някакви неща, но дойдат гости. Някакси да бъде по-наподобяващо домашна обстановка. Вярвайки в това, че дава някакво лично пространство на човек, който работи. Все пак тук става въпрос и за творчество. Вечера в офиса си обуваш пантовки и си разхождаш. Даже тук ние сме го скрили, има и отделци. Ако решиш, ако къснееш до 2 часа, можеш отделцето леко да се полегнеш и сутринта да си продължиш с задачата. И така, докато свършиш, после път може да не въобще не идваш на работа. Важното е да свършиш задачата. Това е офис, а той е на 27. Има 13 години трудов стаж като сервитьор, барман, готвач, собственик на интернет бизнес. Днес управлява 40 души. Аз съм от едно селце, тук в Подбалкана, Челопеч. Майка и баща ми там са миньори. И аз съм емигрирал 2000-та година тук. Буквално с 200 лева и една торба гащи. Богомил е създател на един от най-успешните портали за хостинг, а се е научил да прави интернет страници в клуб. Хобито му носи огромна печалба, защото никога не я е очаквал. Интернета, да, то е някакви байтови битове се разхождат по едни кабели и ти в крайна сметка виждаш нещо на монитора, но то е живо, то е наистина, все пак от другата страна го правят хора. Аз също вярвам, че дори в сайтовете техните създатели могат да придават душа и енергия. И потребителите да усещат. Че някога е правил, мислил го и го направил с любов. Днес е в бизнеса със същата страст, както и преди да спечели цяло състояние. Води служителите си на тимбилдинг за карнавала в Рио де Жанейро, а приятелите си от Челопеч по екзотични екскурзии. Аз по принцип планирам много краткосрочно. Не на всяка цена търсиш комерциални успех, по-скоро търсиш път към личното удоволствие и щастие. А другото се нарежда някак. Не знам как става точно, но се нарежда. Поставяш си нова цел, постигането на новата цел е нов успех и тя не може да няма нищо общо с старото нещо, което си направил вече. Сега напред към следващото занятие.